Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме с рубриката Европа Директно, като част от предаването още по темата. Днешното ни предаване ще бъде посветено на нещо значимо за Европейския съюз като цяло, а именно ще разберем какво се крие точно зад Шенген, шенгенското пространство, шенгенското споразумение. Всичко, което произлиза от това малко село в Люксембург, превърнало се в символ на свободата на движение за гражданите и хората от Европейския съюз като цяло. Защо ще говорим за него днес? Отбелязват се 20 години от фактическото стартиране на шенгенското пространство и възможностите, които предоставят то на европейските граждани. И цели 30 години от 1985-та, всъщност, когато за първи път започва да се говори за Шенген и за шенгенското пространство, което се основава на една от основните свободи, а именно свободата на движение на хора. Както знаете, Европейския съюз от самото си създаване се осланя на четирите свободи. Свободата на движение на хора, свободата на движение на капитали, на стоки и на услуги. През цялото си съществуване всички институции, европейски, самите държави членки, както и Европейския парламент, постепенно се опитват да разширяват параметрите на тези свободи и да се основават всъщност на тяхното изпълнение, за да улеснят живота на гражданите и да засилят икономическите взаимоотношения, успоредно с останалите свободи и възможности, които предоставя едно членство на държава в Европейския съюз като цяло. Постепенно от 1985 година, когато няколко са държавите основателки, шенгенското пространство се разширява непрекъснато, като днес обхваща, както знаете, почти всички държави членки на Европейския съюз, а и не само, тъй като в така нареченото Шенгенско споразумение участват също така Исландия, Швейцария и Норвегия, които не са държави членки на Европейския съюз, но са част от Европа и винаги са тясно свързани с всичко, което се свързва с развитието на Съюза като цяло. Изключение също така правят все още България и Румъния, тъй като не сме всъщност приети, не сме част от това шенгенско пространство. А също така има и няколко страни от Европейския съюз, които са избрали по специфичен режим на работа. Това са Дания, Хърватия, Кипър, Ирландия и Обединеното кралство. Откакто 5 държави през 1985-та подписват Шенгенското споразумение, всъщност постепенно се въвежда и един механизъм на периодична оценка, като всяка една страна, която е част от Шенгенското пространство, се съгласява и се обвързва с периодична оценка, които гарантират, че правилата се прилагат правилно от всички останали държави членки. Какво стои всъщност зад създаването на европейското свободно пространство? Това именно е свободата на движение на хора. И когато става дума за свобода на движение на хора, това практически означава това, което сме виждали: отваряне, физическо изчезване на границите между страните, които са част от шенгенското пространство. Постепенно, в различни периоди на време, европейските държави премахват изцяло митническия контрол, изчезват дори и митнически пунктове. Физически те вече не присъстват в голяма част от старите традиционни страни членки на Европейския съюз. Като обхват, свободното движение на хора обхваща над половин милиард европейски граждани, но не само тях, тъй като то касае всички чужденци, които пребивават законно в една или друга страна, членка на Европейския съюз. Тези граждани могат да ползват правото си на свободно движение до изтичане на срока на разрешението им за пребиваване. Като за тях ограниченията е да бъдат до 90 дни в рамките на 6 месеца. Тоест не повече от 3 месеца на всеки 6 месеца те могат да бъдат в
друга страна членка, която е част от шенгенското пространство. Това естествено не касае всички чужденци, които пребивават законно в България. Те са принудени да подават заявления за виза, за шенгенско пространство и да преминават стандартна процедура, която отнема известен период от време и е обвързана също така с доказване на финансови възможности за пребиваване в другата страна членка и наличие на застраховка живот. Все пак, всяка една страна членка, в зависимост от политическата обстановка в страната, може да налага допълнителни митнически проверки на цялата си територия. Така за първи път Франция се възползва през 1995-та след серия от терористични актове. Възможностите се отварят само когато е налице по-специфични обстоятелства, извънредни, които изискват по-засилен контрол. В основата на Шенгенското споразумение стои взаимодействието между полицейски и митнически контрол. Т.е. всяка една страна членка обединява своя ресурс и подпомага общностно вземане на решение и общностния контрол на едно по-високо ниво. Така, например, що се отнася за вътрешни граници, какъвто, например, е случая между Белгия, Холандия, Люксембург, Франция, съседните държави трябва да работят в тясно сътрудничество и могат да провеждат съвместни операции от една страна, а от друга страна служителите на различните органи за полицейски и митнически контрол могат да провеждат специализирани операции, включително и в други страни, а не в тяхната собствена, като по този начин се стимулира един непрекъснат обмен и по-добра реакция, като физическите граници вече не са бариера, едно разследване или преследване на определени лица да продължи и извън страната, в която е извършено престъплението. Що се отнася до външната граница на шенгенското пространство, към момента тя е по-дълга от над 50 000 км, като това, което може би е добре да се спомене, е, че само 20% от нея е сухопътна, т.е. движението и възможността за навлизане по суша е много по-ограничена, отколкото по вода. За да се засили това взаимодействие и този контрол по външните граници е създадена и Европейска агенция за управление на оперативното сътрудничество по външните граници, или по-известна като Frontex. Нейната роля е точно да синхронизира действията на всички държави, които имат външна граница на шенгенското пространство. Нещо, което всъщност България трябва да постигне и може би вече е постигнала в голяма степен, за да може да отговаря на критериите, които са включени в тази Европейска агенция Frontex. Нещо, което трябва да се спомене, което го казахме преди малко, е, че за да може един чужд гражданин да бъде част да влезе в шенгенското пространство, той трябва да получи виза. Все пак това касае само и единствено гражданите, които не са български подданици. Тоест, вие като български граждани имате свободата да пътувате в Шенген само с вашата лична карта. Но чуждестранните граждани трябва и е задължително да получат виза, която е обща, шенгенска и предоставя право за свободно движение в цялото шенгенско пространство. За статистика през 2012 година, например, са издадени над 14 милиона шенгенски визи, което означава, че голям брой от чуждестранните граждани се възползват от тази възможност. Малко повече, по-интересно като представяне и като факти, информация за шенгенското пространство може да получите в следващото видео, с което ви пожелавам приятен ден и приятно гледане на
тази кратка информация, кратък репортаж, подготвен от Европейския парламент. Arriving in Belgium from outside the Schengen area, I need one of these to get me through. And this is how it used to be across the whole of Europe. Before the creation of the Schengen area, borders between European countries were closed and often a chore to get through. But now, crossing the border between Luxembourg and France seems perfectly natural to us. With all the checks on documents, car searches and administrative procedures making things slow for citizens, it was sometimes difficult to feel truly European with so many obstacles to free movement. Schengen is now a landmark name. And it was this tiny village in Luxembourg that gave its name to the Schengen Agreement, when in 1985 France, Germany and the Benelux countries met together to bring about the end of their internal borders. But it wasn't until the 26th of March 1995, just 20 years ago, that the agreement came fully into force. The agreement was one of the first steps in formalising enhanced cooperation between member states and the European community outside of EU treaties. First, they had to overcome the opposition of several member states before they could bring about their ambitious plans for the free movement of peoples. It was with the signing of the Amsterdam Treaty in 1999 that the legal framework known as the Schengen Acquis became fully integrated into the EU. But what is the Schengen Agreement? Well, its purpose is to do away with border controls and these rather lovely hats here. And it reinforces cooperation between the police, the judicial and customs authorities in the countries who've signed the agreement. It also paves the way for the countries to work jointly on strengthening their external borders. Today, 22 out of the 28 EU member states are part of the Schengen area, together with some non-EU countries such as Norway, Iceland and Switzerland. Some countries have special advantages. This is true for Denmark. The Danish can choose to apply or not for any new measures. And the United Kingdom and Ireland, not formally part of the Schengen area, can still participate in certain provisions of the Schengen Acquis, as can Bulgaria, the Cyprus Republic, Croatia and Romania. One of the tools for strengthening police cooperation is the Schengen Information System, or SIS-2. For example, police in one country can help arrest wanted criminals from another country or track down stolen objects, all essential for the Schengen area to function properly. So do member countries have to have their borders open all of the time? Well, no, some exceptions apply. For example, a country can decide to re-establish its border controls for reasons of national security or public order. As France did in the summer of 1995, when it was faced with a series of terrorist attacks. And since October 2013, it's been possible to reinstate border controls for a maximum duration of 24 months in exceptional circumstances. That is, when controls at the external border of the Schengen area can no longer be guaranteed. For the great majority of MEPs here in the European Parliament, the Schengen Agreement and Acquis are the backbone of the EU. Freedom of movement is seen as one of the fundamental freedoms.